Стресът е сред най-големите предизвикателства за здравето през 21 век. Стресът засяга все повече хора и то от всички групи на населението. При стреса е важно да различим две неща. Първо, кое всъщност предизвиква стрес при мен? Защото причините могат да бъдат много различни при всеки. За някои хора стрес може да предизвика някой колега, докато за други това не е проблем. За мен, например, е стресиращо да стоя в задръстване, за други това дори може да е отпускащо. Разбира се, има класически причини за стрес. Например, ако винаги трябва да сме на разположение или притискащите ни срокове. Някои житейски страхове, като това да загубим работата си. Но също така общо валидни теми, които засягат всички ни, като климатичните промени, войната и други. Тези неща създават фон за стреса. Но независимо от това какво лично аз възприемам за стресово, реакцията на тялото при стрес при всички хора е еднаква. Това е една прастара еволюционна програма, която ни помага да се справим с спешни опасности. И разбира се, винаги става дума първо за енергия. Енергия, например, да избягаме, енергия да се бием. Ето защо става дума за осигуряване на енергия. За спешни ситуации това е абсолютно резонно и правилно. Но когато това състояние стане хронично и постоянно имаме напрегната мускулатура, пренасочване на кръвта или биохимични промени, тогава вече започва да се превръща в проблем. И за това е важно да се научим да подкрепяме тялото си целенасочено при стрес. Тази подкрепа в областта на храненето означава не само да сме снабдени добре с вещества, но и те да са подходящи за ситуацията, в която се намира организмът. И тук става дума за енергия. Тоест, хранителните вещества, необходими на тялото да произвежда достатъчно енергия, за да запази работоспособността си, но и за да се защитава. И сигурно няма да е тайна, ако кажа, че при стрес това е трудно за нас. Да се справяме с срокове, липсата на време и така нататък. Това беше една от основните причини още преди 10 години Елард да разработи продуктите MindMaster. Продуктите MindMaster Red и Green правят точно това. Те са комбинация от растителни вещества и микронутриенти, които подпомагат тялото при осигуряване на енергия, които също така защитават тялото. Например, от такива биохимични последици, като оксидативен стрес и съпътстващите вреди. Новия MindMaster Gold наричаме още и напитка за добро настроение. Причината е не само златният цвят или свежият плодов вкус, който наистина е много добър, но тук става въпрос за микронутриентите като витамин D. Той е важен за производството на серотонин в тялото. Става въпрос за микронутриенти като витамин B12, който е важен елемент за производството на енергия. Става въпрос за повече коензим Q10, който се съдържа в MindMaster Gold. Това е едно от ключовите вещества точно при стрес и за снабдяване с енергия. И не на последно място, свежият плодов вкус. По отношение на вкуса и поносимостта, имаме още една добра новина за тези, които може би понякога са имали затруднения да приемат MindMaster Green заради екстракта от зелен чай. Тук той е заменен с бял чай, който значително подобрява поносимостта на продукта. Очаквам с нетърпение опита, който хората ще споделят за новия продукт. В миналото получихме доста положителна обратна връзка, дори за доста изненадващи ефекти. Желая ви много успех с MindMaster Gold!